Това видео го правя с цел български граждани. Бъдете по-съвестни и обичайте природата. Пазете я чиста. Направихте България от рай на едно голямо сметище. Постоянно има незаконни сметища. Всеки гражданин да бъде малко по-съвестен и да не си изхвърли отпадъците, където му падне. Ако може, имате възможност и контейнери, правете разделно изхвърляне. Не се чудете защо всеки втори е болен от рак и защо вашите деца са болни. Не търсете причината, че някой отгоре ви хвърли и ви заразява. Търсете причината във вас. Променете се. Бъдете по-съвестни и обичайте природата. Посещавайте болници и вижте, че всеки втори вече е с рак. Моля ви се, обичайте природата, пазете я чиста. България стана едно сметище, един разграден двор.